записа. Докъде стигнахме миналия път? Стигнахме до този слайд, където разгледахме теоремата на Бейс и съответно разгледахме нейните компоненти, като това, което последно направихме, беше да въведем терминологията, съответно извадковото разпределение или правдоподобието, априорна вероятност, пълна вероятност и резултата, който се получава като апостериорна вероятност. И тогава ви казах, че всъщност тази формула тя е доста стара, но компонентите на формулата, начинът по който те се изчисляват, са се случили исторически много отдалечено във времето един от друг и разликата между това, което се е случило първо и това, което се е случило последно, е някъде между 150 и 200 години. Всъщност, макар че тази теорема се казва теорема на Бейс и респективно парадигмата, която се основава на тази теорема, се нарича Бейсовска парадигма, въпросният Томас Бейс, за който ще стане дума малко по-късно, той никога не е достигнал до нея. За първи път тази теорема се извежда в този вид от Лаплас и всъщност оттам започват реално и проблемите. Нали, след като имаме една формула, трябва да можем да правим изчисления с нея и въпросът е, ако ние не можем да изчислим входните вероятности, то става проблем как да се изчислят и изходните вероятности. И всъщност, ако трябва да започнем поред, най-напред това, което първо е възникнало исторически в математиката и в теория на вероятностите, това е първата вероятност, вероятността данните да са такива каквито са, при условие, че хипотезата е вярна и при условие, че имаме някаква предварителна информация. Сега, това нещо започва още с Бернули, който всички автори го смятат като първия, който е основоположник на теория на вероятностите. Какъв е бил неговия проблем? Неговия проблем е бил свързан с хазарта и там хипотезата, която ние казваме при условие, че хипотезата е вярна, това е хипотезата за честна игра. И това, което Бернули се е занимавал, е да каже колко е вероятно нещо да се случи, ако е изпълнена хипотезата за честна игра. Например, ако се хвърля една монета и тази монета не е подправена, т.е. ако хипотезата е, че монетата не е подправена, че играта е честна, тогава ние очакваме вероятностите да са някакви. Например, колко е вероятно 7 пъти, ако се хвърли монетата, тя 7 пъти да пада по един и същи начин. Това е бил проблем. Това правдоподобно ли е или не е правдоподобно? И оттам идва и останал този термин правдоподобие. Т.е. доколко, ако имаме допускане, че този, който организира играта на мани, е правдоподобно да се случи нещо такова. Хвърлят се последователно монетата и всеки път се пада по един и същи начин. Така че това е бил въпроса и съответно са търсени решения. Сега тези решения зависят от много неща. Не е една единствена формула, по която се изчислява тази вероятност. Едното нещо е свързано с това дали резултатите от този опит, в теория на вероятност така се наричат опити, дали резултатите от тези опити са дискретни или не. Значи в случая, в който е монета, имаме дискретен резултат, лице или гръб. В случая, когато е, да кажем, зарче, също има дискретен резултат, защото могат да се паднат 6 страни на зарчето, а вероятността е различна, но имаме дискретни случаи. Но имаме и непрекъснати резултати.
тези непрекъснати резултати, те не са в сферата на хазарта, нали? Те са по-късно в сферата на химия, физика, математика и така нататък. Но въпросът е, че заради това какъв точно е опита, който се прави и дали резултатът от опита е дискретен или е непрекъснат, съответно има и различни формули, по които се изчисляват правдоподобията. Така че това нещо е решено първо, както виждате, още 1713 година, така че най-вероятно преди това, разбира се, докато още Бернули е бил жив, но този текст излиза публикуван след смъртта му. Така че първата част от формулата, ще ви върна тук, това, което е извадковото разпределение, е въпрос, който е решен рано и бързо и съответно той не поражда проблем. Сега, тук обаче, от гледна точка на конкретната задача, заради която е възникнал, той не поражда проблем. Нали? За Бернули е било достатъчно да каже, че примерно вероятността 7 пъти последователно, ако се хвърли една монета, винаги да се пада едно и също, е 0,00000, което означава, че е неправдоподобно, което означава, че хипотезата за честна игра трябва да бъде отхвърлена. Няма как тази хипотеза да е вярна, при условие, че данните са изключително неправдоподобни, ако тази хипотеза е вярна. Така че за конкретния проблем това решение е било окей. Сега, но ако погледнем по-общо в по-широк научен смисъл, това решение, макар че както ще видим, то се използва и до днес, не е съвсем окей по една причина. За да видим защо не е съвсем окей, ще дадем един класически пример. Вие може би не сте виждали учебници по теория на вероятностите, но най-често примерите в учебниците по теория на вероятностите са за някакви урни, които са с непрозрачни стени, в които има определен брой бели и черни топки. Ние знаем колко са белите и колко са черните топки и съответно бъркаме, по случайен начин вадим някакъв брой топки от тези, които са вътре и нашата задача е да кажем каква е вероятността, какъв си брой от тия топки да са бели, каква е вероятността другите да са смисъл, каква е вероятността какъв си брой да са бели, респективно останалия брой да са черни топки. И това всъщност е класическо правдоподобие. Тоест, ние знаем какво има в урната и се питаме доколко е правдоподобно да извадим една конкретна извадка с определено съотношение вътре на бели и черни топки. Само че в науката обикновено проблема, който решаваме, е точно обратния. Ние не знаем какво има в урната. Ние знаем две неща. Едното, което знаем, е общия брой на топките в урната и другото, което знаем, е колко цвята са тия топки. Дали са само бели или черни, дали вътре има сини, жълти, оранжеви и така нататък. Ние предварително знаем общия брой на топките и общия брой на цветовете. Но не знаем от всеки цвят колко топки има вътре. Това е нещо, което не го знаем. И нашата задача е, като направим тази случайна извадка и вътре в тази извадка вече знаем пропорциите, да направим извод за пропорциите в цялото. Така че всъщност това, което правдоподобието решава, е в някакъв смисъл обратна задача на това, което ние искаме да решим. Сега, аз тук ще ви върна към едни картинки, които минали път ги направих, но тъй като бяха в виртуалната класна стая, те изчезнаха, затова сега, за да мога да ги запаметя като файл и да ги ползвам по-нататък в бъдеще, ще ги направя не в виртуалната класна стая, ще споделя екрана, той екран е споделен. Така, споделен екран, да. Ще ги направя в Paint, за да може да ги запаметим като картинка и оттам нататък да ги ползваме и в бъдеще време.
Така, ето го Paint. Сега ще ги направя двете картинки на на един и същи екран, така че да не се налага да прехвърляме от екран в екран, да можем да ги имаме пред себе си и да ги сравняваме. Едната картинка беше свързана с това, че ние имаме една генерална съвкупност с фиксиран обем и от тази генерална съвкупност с фиксиран обем ние можем да направим колкото си искаме извадки с фиксиран обем. И броя на извадките с фиксиран обем, които получаваме от една и съща генерална съвкупност, са краен брой. Както казах, този краен брой може да бъде описан с средствата на комбинаториката. И ето тук правим различни такива извадки, които са с един и същи обем от тази фиксирана генерална съвкупност. Това съответства на това, което говорихме току-що за правдоподобието. Ако ние знаем каква е генералната съвкупност, ние можем да изчислим колко е правдоподобно да се получи една конкретна извадка от тези. Сега, обратният подход е да започнем с извадката. Това, което ние имаме, едната единствена извадка и да кажем, да опишем всички възможни генерални съвкупности, които могат да ни формират тази извадка. Т.е. всички възможни генерални съвкупности, от които тази извадка би могла да бъде формирана. Показах ви миналия път, че имаме такива генерални съвкупности, които че имаме такива генерални съвкупности, които не могат да породят тази извадка. Има такива, които могат да я породят и има такива, които не могат да я породят, но пак със средствата на комбинаториката бихме могли да опишем всички възможни генерални съвкупности, от които тази извадка би могла да бъде извлечена. И тогава вече тази втората схема, която е в дясната страна, тази схема, тя вече е свързана с апостериорната вероятност. Тоест, тук вече казваме директно каква е вероятността хипотезата да е вярна, т.е. лявата страна на теоремата на Бейс, при условие, че данните са такива каквито са, защото данните са едни единствени. Данните са тази една единствена извадка, с която разполагаме. Така че всъщност това, което е започнал да прави Бернули и много други след него са го продължили, е много ценно, но то всъщност, пак казвам, решава една конкретна задача. Обикновено в науката това, което ние правим, е в някакъв смисъл противоположната задача. Така че, след като вече знаем как да изчисляваме тези извадкови разпределения или правдоподобия, ако бихме могли да изчисляваме съответно априорните вероятности и съответно пълните вероятности, то задачата би могла да бъде съвсем тривиална. Проблемът е, че тази задача изобщо не е тривиална по две причини. Първата причина е, че тези априорни вероятности, след като те са априорни, след като са преди да сме събрали данните, те няма как да се изчисляват. Как да изчисляваме без да имаме данни? Сложна работа. За това, което се прави и до ден днешен е, че тези вероятности се приписват. И тук стои въпроса как ги приписваме тези вероятности.
А другия сериозен проблем е в това, че както виждате, нещата се случват 1700 и някоя година, когато е било практически невъзможно да се изчисляват. Дори да имахме данни, да имахме формула, с която това да бъде направено, изчисленията са били изключително сложни. И всъщност Томас Бейс, който е дал името на цялата парадигма и на негово име тази парадигма се нарича Бейсовска парадигма, той всъщност с това се занимава. Той занимава с втория проблем. Как да се изчислява? Как ние да можем при равнището на изчислителната техника по това време, която е била на практика нулева, да можем все пак да изчисляваме разни неща, и той се занимава с извеждането на приближени формули, така че да може все пак да се сметне някаква вероятност. Както казах, той никога не е стигнал до теоремата, която по-късно е наречена на негово име, макар че ако чете човек внимателно, разбира, че той е ползвал. Ползвал е без да я напише в явен вид и без да я докаже в явен вид, но реално я е ползвал и това е дало основание по-късно тази теорема да бъде наречена на негово име и съответно цялата парадигма да бъде наречена на негово име. Сега, и както казах, човека, който всъщност реално стои в основата на тази парадигма, е Лаплас. Лаплас за пръв път извежда теоремата в този вид, в който е позната до днес, и за пръв път я прилага, като тук основният му проблем, след като, както виждате, той е след Бернули, ясно е, че проблема с правдоподобието вече е решен. Основният проблем са априорните вероятности. И Лаплас въвежда и прилага един принцип, който се нарича принцип на неопределеността, който гласи, че когато ние нямаме никаква априорна информация, трябва да припишем равни априорни вероятности. Но тук стои въпроса защо е така, защо приписваме равни априорни вероятности, а не някакви други. Тъй като това по негово време нямало как да бъде доказано, всеки избор, всяко приписване на априорни вероятности изглежда като субективен избор. И това е било основната критика към Лаплас, че той по субективен начин приписва априорните вероятности. Защо пък трябва да са равни? Кой казва, че трябва да са равни? Не може ли да са някакви други, които да не са равни? И всъщност започва една сериозна критика срещу Лаплас, което води до там, че в крайна сметка се обособява тази втора парадигма в статистиката, която е господстваща и до ден днешен. Тази критика започва с Джон Вен. Тук имаме колега философ. Със сигурност за Джон Вен може да ни разкаже много повече, отколкото аз мога да ви разкажа. Английски философ, логик, известен и до днес с така наречените диаграми на Вен. Той стои в основата на критиките срещу Лаплас, но тук съм изписал и някои от неговите последователи, които всъщност, както виждате, те са доста по-късно във времето, но които всъщност стоят в основата на разработването на новата парадигма. Новата, в смисъл хронологично нова, а в момента, пак да кажем, водещата парадигма. Това са Фишер, Нейман и Пирсън, като тази парадигма, едната казахме се казва Бейсовска, другата може да се види като Фишерова парадигма, може да се види като Фишер-Нейман-Пирсънова парадигма, но разбира се, най-често просто се нарича статистика. Не се слага никаква дума преди нея, просто защото, тъй като тя е в момента господстващата парадигма, много представители на тази парадигма изобщо не подозират, че има и друга парадигма алтернативна. И по тази причина просто си се нарича най-често статистика. Но освен статистика, за да може да се разграничи от Бейсовската, може да я срещнете като Фишерова или като Фишер-Нейман-Пирсънова статистика. Сега, какво прави
Фишер. Фишер казва, след като всяко приписване на априорни вероятности е субективно, тогава ние просто се отказваме от тях. И когато се откажем от априорните вероятности, ние оставаме само на равнище извадково разпределение или само на равнище правдоподобие. Ние миналия път говорихме с вас за така нареченото стохастично разпределение. Това стохастично разпределение всъщност е именно извадковото разпределение, което ни показва каква е вероятността ние да получим точно една конкретна извадка при условие, че знаем каква е генералната съвкупност. И от тук Пирсън е известен и до ден днешен. Неговото име се свързва с така наречения принцип на максималното правдоподобие. Тоест, така формулираме хипотезата си, че да имаме максимално правдоподобна извадка. Тоест, ние може да формулираме различни хипотези, много, всякакви, и гледаме при коя от всички формулирани от нас хипотези данните са най-правдоподобни. Точно тези конкретни данни, които сме събрали, са най-правдоподобни, т.е. виждате пак нещата са обърнати. Допуска се, че знаем каква е хипотезата, а оценяваме вероятността на данните. Проблема с това е, че те данните са такива каквито са. Ние сме си направили следното, сме събрали едни конкретни данни, тези данни са тези. И ние оценяваме каква е вероятността тези данни да са точно тези, а не някакви други, ако тази хипотеза е вярна. Ще видите как това практически по-нататък се реализира, когато трябва реално да отидем към някакви проверки на хипотези. Това ще се случи днес по-късно. Сега, тази критика на Фишер, между другото това, което щях да ви кажа, че макар, че може да срещнете тази парадигма и като Фишер, Нейман, Пирсънова, в никакъв случай не си мислете, че те са били абсолютно единомишленици, значи те са спорили много ожесточено и помежду си. От едната страна Фишер, от другата страна Нейман и Пирсън, но пък тъй като те тотално се различават от бейсовската парадигма, затова ги слагаме в една група. Макар и да се спорили помежду си, те все пак са представители на една парадигма, за разлика от другите. Сега, и тук идваме до това, че Фишер успява да се наложи и това налагане става някъде в началото на миналия век. Значи първите сериозни публикации на Фишер са от 1925 година нататък и в общи линии от 1925 година до малко след края на Втората световна война тази парадигма, Фишеровата парадигма, успява да се наложи. Сега, в общи линии Втората световна война изиграва огромна роля в развитието на статистиката и най-вече в развитието на извадковата теория, както говорихме предния път. Тези две парадигми, бейсовската и Фишеровата, те се различават само по отношение на извадките. Когато работим с изчерпателни данни, там няма различие. Различието идва именно когато работим с извадки. Пак ще ви върна на тази картинка тук. Нали? В единия случай говорим за всички възможни извадки, формирани от една и съща генерална съвкупност, а в другия случай говорим за математическо описание на всички възможни генерални съвкупности, които биха могли да породят една конкретна извадка. Ясно е, че за да съществува тази разлика, трябва да ги има и двата компонента. И генералната съвкупност, и извадката. Ако изследването е само изчерпателно, т.е. ако извадката няма, то няма откъде да дойде различието между тези парадигми. Така че всъщност това, което води до бурното развитие на извадковата теория, е проблема с качеството на военната продукция. Защото когато трябва да се направи контрол на качеството,
Проблема е в това, че точно в случая с военната продукция, но не само, и много други сфери, където се прави контрол на качеството, самия контрол унищожава това, което контролира. Нали, ако става въпрос за някакви снаряди или за някакви патрони, всъщност, ако ние искаме да видим дали патрона е годен, той трябва да бъде изстрелян, а като бъде изстрелян, ние ще знаем дали е годен или не, но него вече го няма и ние не можем да го изпратим на фронта. Което налага контрола на качеството да се прави на база на извадки. И тук вече се развива извадковата теория, представителните извадки, неща, които говорихме с вас миналия път, защото ние трябва да можем, като направим една извадка, примерно от 20 патрона, да направим извод за партида от 20 000 патрона. Трябва извадката да е колкото се може по-малка, но все пак достатъчна по обем, така че да може да направим някакъв определен извод за цялата генерална съвкупност. И това вече налага военните да се обърнат към идеите на Фишер, нали, когато става въпрос за това как оценяваме имайки извадки, нали, как правим някакви оценки, и това води до сравнително бурно развитие, така че може да се каже, че някъде от 1925 година до някъде 1950, малко след края на Втората световна война, Фишеровата парадигма е изцяло завършена и в общи линии това, което сега се изучава като статистика, то е измислено тогава. Сега, по това време, в момента в който Фишеровата парадигма става водеща, основната опозиция остава в средите на физиците и затова сега ще споменем последователно няколко физици. Единия е Харалд Джефрис, който е бил задочен опонент на Фишер. Задочен, защото те са спорили, но не са спорили лице в лице, спорили са през публикации. И аз съм чел някакви публикации на Джефрис. При него е така. Фишер казва еди какво си, ама аз мятам, че е точно обратното. Нали? И спорят един с друг в публикациите си. Всеки атакува аргументите на човека от среща. Сега, тук стои въпроса защо основната опозиция е в средите на физиката. За да кажем защо основната опозиция е в средите на физиката, аз сега ще си взема едно нагледно средство и ще пусна камерата, за да ви покажа. Така, сега да видим виртуалната класна стая, да пуснем камерата. Добре. Така. Би трябвало да ме видите или не ме виждате още. Тук непрекъснато не иска никакви разрешения. Виждате ли ме сега? Поне аз се виждам, така че мисля, че и вие ме виждате. Добре. Ето го нагледното средство. Виждате ли го? Монета, в случая 2 лева. Сега, както казах преди малко, при Бернули проблема е такъв, каква е вероятността, ако тази монета се хвърли последователно определен брой пъти, да кажем 10 пъти, тя винаги да се пада по един и същи начин. Какво ще кажете? Тук не искаме конкретно число, но горе-долу ориентация. Ако тази монета я хвърлим 10 пъти,
вероятността да се падне съответно едно и също 10 пъти, каква е? Много голяма или много малка? Или по средата? Много малко. Иван казва много малка. Другите какво казвате? Съгласни ли сте с Иван, че вероятността е много малка? Добре, другите си мълчат. Всъщност... Значи, това 50% е за еднократно хвърляне. Говорим обаче, ако 10 последователни пъти е хвърляне, каква е вероятността да се пада винаги едно и също? Много малка, нали така? Всъщност, това е отговор и на Бернули. По формулите, които Бернули е създал и хората след него, наистина се получава една много малка вероятност. Само, че тук идват физиците, които казват, че ако ние тази монета я хвърлим 10 пъти по един и същи начин, при едни и същи условия, тя ще пада по един и същи начин, защото такива са законите на физиката. Ако ние хвърляме, да кажем, не хвърляме ние, а е някаква машина, която винаги хвърля контролирано и съответно, ако имаме постоянна температура, налягане, влажност и всякакви други условия, които да не се променят, законите на физиката ще доведат, че тая монета ще пада винаги по един и същи начин. Тоест, ако физиката е вярна, вероятността да хвърлим 10 пъти монетата и тя 10 пъти да падне по един и същи начин, всъщност показва, че е много голяма реално, а не много малка. И тогава стои въпроса, добре, а защо в реални условия, когато ние хвърляме монетата и има такива хора, които си правили експерименти, хвърляли се монета по 5000 пъти, по 10 000 пъти, тя реално половината пъти пада по един начин, другата половина по друг. И примерно от 10 000 хвърляния, да кажем 5002 пъти пада на едната страна, 4998 пъти пада на другата страна, което е близко до тези 50%, за които Славея каза. И отговорът е, че очевидно или не я хвърляме по един и същи начин, тъй като ние не можем съвсем точно да си контролираме, не сме машина, която винаги да хвърля по един и същи начин, или нещо в условията се променя междувременно. Променя се налягане или влажността, или вятър излиза, или нещо друго, което води до това, че резултатът е различен. Така че всъщност тук идва голямото различие, когато говорим за парадигми. Ако сте чели Кун, някои от вас предполагам, че са чели Кун, други може би не са, но Кун казва, че винаги в основата на всички различия, които избояват между парадигмите, в основата винаги стои някакво фундаментално различие, което фундаментално различие поражда след себе си всички останали различия. И всъщност тук фундаменталното различие между двете парадигми е именно в това как разбираме вероятността. Защото предполагам, че всички сме съгласни, че тази монета, ето я пред камерата, къде е камерата, ето така, че ако хвърляме тази монета много пъти, очакваме да имаме половината пъти да се случи едното, другата половина другото, т.е. очакваме вероятността да се падне едното или другото да е 50%. И вие го казахте. Сега, основното различие не е в това. Ако питате представители на едната парадигма на другата, каква е вероятността да се падне лице или гръб, и представителите на едната и на другата парадигма ще ви кажат едно и също, именно, че тази вероятност е 50%. Основното различие в това как ще ви обяснат защо е 50%. Представителите на Фишеровата парадигма казват така: вероятността е обективна характеристика на този обект, която се проявява при безброй много опити. Сега, разбира се, както казах, безброй много опити никой не е правил.
Аз това, което съм чел в литературата, е за по 5 и по 10 000 пъти, което не е безброй, но е достатъчно голям брой опити. И това е идеята, че вероятността е вътре в тази монета, ние не я знаем, но ние ще разберем нейната стойност, ако я хвърляме тази монета много пъти и ще разберем каква е вероятността. Така че това е разбирането за вероятност. И от тук другото име, с което тази парадигма е популярна, е честотна парадигма. Нарича се честотна, защото е свързана с честота, с повторение, с брой опити. И трябва да направим голям брой опити, за да разберем каква е вероятността. Сега, отговорът на Бейсовската парадигма е противоположен и, както казах, той е свързан с физиката. И той е свързан с това, че физиците казват да, но ако ние хвърляме по един и същи начин при едни и същи условия, то винаги се пада по един и същи начин. Тоест тук вече вероятността се измества от самия обект към нещо друго. Или към начина, по който хвърляме монетата, или към условията. Но по никакъв начин не остава вътре вероятността като обективна характеристика на тази монета. И тогава разбирането на Бейсовската парадигма за това защо, какво е вероятността, е, че всъщност вероятността не е характеристика на обекта, а вероятността е характеристика на нашето знание за него. Тоест, какво ние знаем за тази монета. Така че, когато вие кажете вероятността е 50 на 50, възможните обяснения са две. Едното е, дай сега да хвърляме много пъти, за да видим дали наистина е 50 на 50. А другото е, че ние знаем, че това е една съвсем обикновена монета, която не е изпилявана, не е наливана с олово от едната страна, за да е по-тежка. И всъщност, когато ние знаем това, ние казваме и равно вероятно е да се случи едното или другото. Ако примерно това беше една специална монета, която аз нощи съм я изпилил, налял съм с олово, после съм я боядисал, така че да не изглежда, че е манипулирана, за вас вероятността щеше да бъде 50 на 50, защото вие това не го знаете, но за мен примерно щеше да бъде 70 на 30, защото аз го знам. Така че, тъй като аз знам нещо различно от това, което вие знаете, аз приписвам различни вероятности от тези, които вие приписвате. Така че всъщност това е фундаменталното различие между двете парадигми. Както ще видите, то ще избои по-нататък в много различни други различия. Това е, че ние говорим в един случай за обективна характеристика, която може да бъде установена емпирично на базата на безброй много опити или достатъчно голям краен брой опити, а в другия случай говорим за някаква характеристика не на обекта, а на нашето знание за обекта. На английски, не знам дали го казах преди малко, на английски казват state of knowledge. Какво ние знаем за този обект. Сега да преминем нататък. Както казах, именно по тази причина, по причина на това, че физиците държат на законите на физиката, те остават опозиции. И те казват, не може да е така. Не може, ако законите на физиката са верни, като правим много опити да получаваме различен резултат, ако опитите ги правим по един и същи начин. Между другото, по-късно днес ще споменем Едуин Джеймс. Той прави контраопит с жетонче. Значи прави жетонче, за да няма грепевини, да няма неравности. Съответно боядисва го от едната страна с един цвят, от другата страна с друг цвят. И го хвърля 100 пъти само, не е 10 000 пъти. И от 100 пъти, то 99 пъти пада по един и същи начин. И той даже твърди, той също е физик, че не е нужно да се контролират безброй много параметри. Има съответно няколко важни параметъра, които ако ги контролираш при хвърлянето, дори може да стане така, че този жетон визуално да изглежда, че лети по различен начин, той винаги ще пада по един и същи начин. Така че това са просто законите на физиката.
Сега, тук Джефрис го споменаваме, защото той е съвременник на Фишер и се спорили много с Фишер по отношение на вероятностите. Но съответно тук вече, ако искаме да преминем по-нататък, трябва да споменем един друг физик, който се казва Ричард Кокс, който е останал с така наречената теорема на Кокс, която е изключително важна. Тя е важна технически, защото ще ни даде ключ към изчисляването на едната от необходимите ни вероятности в теоремата на Бейс, но от друга страна е важна и чисто съдържателно, защото тук се събират всички тези неща, които говорихме до сега. Та какво гласи теоремата на Кокс? Теоремата на Кокс гласи, че при условие, че и тук са изписани три условия. Сега, те на пръв поглед звучат малко странно, с изключение на първото условие. Първото условие е, че вероятността се описва с реално число. Значи тук това, което казваме е, че имаме числово описание на вероятността. Не е някакво друго, примерно не е вербално. Не казваме по-вероятно, по-малко вероятно, а слагаме все пак някакво число, с което описваме вероятността, така че това условие е сравнително тривиално и разбираемо, но другите две условия са малко странни. Второто условие е вероятността да съответства на здравия разум. Сега, какво означава това вероятността да съответства на здравия разум и какъв е този здрав разум тук? Тук е малко особена ситуацията. И как това нещо се връзва с първото условие, с числовото описание. Тук този здрав разум, или на английски го наричат common sense, го описват с две математически свойства. Едното свойство се нарича монотонност, другото свойство се нарича транзитивност. Монотонност означава, че ако от здравия разум ни казва, че едно събитие е по-вероятно от друго събитие, то ние трябва да му припишем по-високо число. Тоест, числото, с което се описва вероятността, трябва да е по-високо, а на другото събитие, числото, с което описваме вероятността, трябва да е по-малко. Това е монотонността. А транзитивността означава, че ако здравия разум казва, че събитието А е по-вероятно от събитието Б, а събитието Б е по-вероятно от събитието С, то числото, с което описваме вероятността на А, трябва да бъде по-голямо, отколкото числото, с което описваме вероятността на С. Така че имаме транзитивност, имаме междинното звено, което в случая е събитието Б. Така че това е математическото описание на здравия разум, второто условие. Третото условие за консистентността. Тук се има предвид, че ако ние може да изчислим една вероятност по няколко различни начина, в крайна сметка винаги трябва да се получи едно и също число. Ако ние изчислявайки вероятността по различни начини получаваме различни числа, значи нямаме никаква консистентност. И какво казва Кокс? Кокс казва при условие, че тези три условия са изпълнени, са верни две други теореми. Едната теорема се нарича теорема за умножение на вероятностите, а другата теорема се нарича теорема за събиране на вероятности. Сега на български е малко странно, защото ние казваме, че при условие, че нещо си са верни две други теореми. На английски звучи малко по-добре, защото там ги наричат rules. Наричат ги product rules, rule и sum rule, т.е. правило за умножение и правило за събиране. На български са популярни като теореми за умножение и теореми за събиране на вероятности. Сега, преди да преминем към техническата част, както казах, тя ни дава ключ към изчисляване на една от вероятностите, които са ни нужни в теоремата на Бейс. Все пак да обърнем внимание на съдържателната част, която е много важна. Както виждате, тук има две неща. Първото нещо е акцента върху информацията. Като информацията тук е под формата на здравия разум. Ние имаме някаква информация и тази информация трябва да е превърнем в числов вид. Иначе казано,
Теоремата на Кок стъпва на това разбиране за вероятността, че вероятността не мери някаква обективна характеристика, а вероятността мери нашето знание за обекта. Така че ние всъщност изразяваме с число това, което ние знаем за обекта, който изследваме. Това е първото важно нещо съдържателно. Второто важно нещо съдържателно, което следва от тази теорема, е, че от тук нататък всяка една формула и в теория на вероятностите ще е следствие на тези две теореми. След като ние казваме при условие, че се изпълнят тези условия, са верни тези две теореми, това означава, че всяка една формула от тук нататък е производна формула на тези две теореми. И ако някоя формула се докаже, че не е следствие на някоя от тези две теореми, всъщност това означава, че тази формула е неконсистентна. Имаме проблем с нея. Но на практика, съдържателно, ние изграждаме от тук нататък цялата теория като следствие на тези две теореми. И как го правим? Сега вече отиваме към техническата част. Ето е теоремата за умножение на вероятности. Теоремата за умножение на вероятности гласи, че вероятността две събития да се случат едновременно е равна на вероятността едното събитие да се случи при условие, че другото вече се е случило, по вероятността другото да се е случило. Това всъщност, което е тук, е абсолютно същото с това, което започнахме темата миналия път, само че с други букви. Там бяха H и D от хипотези и данни, а тук са просто абстрактни събития А и Б. Но по същество, ние реално без тогава да сме го казали, сме започнали цялата тема именно с теоремата за умножение на вероятности и показахме миналия път, че всъщност теоремата на Бейс се получаваше като пряко следствие от теоремата за умножение на вероятности. Така че централната теорема, която ние разглеждаме, теоремата на Бейс, тя е просто следствие от теоремата за умножение на вероятности. Директно следствие, непосредствено. Сега, теоремата за събиране на вероятности, какво гласи, но понеже виждам, че почна да ми бави, ще взема да спра камерата, защото явно заради нея малко започва всичко останало да бави. Така. Теоремата за събиране на вероятностите има много проста формулировка и тя е, че вероятността да се случи едно събитие плюс вероятността да се случи противоположното му събитие е равна на единица. Или съвсем на шега тази се изразява с нещо, което сме чували много пъти, или да вали, или няма да вали. И това са двете опции. Едното плюс другото дава 100%. Събитието и неговото противоположно винаги, техните вероятности винаги се сумират до единица или до 100%. Сега и тук вече идва една дълга верига от следствия, която да видим докъде ще ни доведе. Първото следствие е, че ако предефинираме тази теорема не за едно събитие и неговото противоположно, а за две събития, всъщност това, което имаме е, че вероятността да се случи или едното, или другото става равна на вероятността да се случи едното, плюс вероятността да се случи другото, минус вероятността да се случат и двете. Сега, за това ще го илюстрираме точно с тези диаграми на Вен, обаче, за да не си губя картинката в Paint, тук ще пусна една бяла дъска и ще го направим на бялата дъска. Значи, ако двете събития ги визуализираме с някакви елипси, значи ето, това е елипсата, която съответства на събитието А. След това направим втора елипса,
Само че не ми харесва така. Добре, това е събитието А. А след това да направим втора елипса, която да съответства на събитието Б. Ето така. Това, което виждаме с вас е, че имаме една обща част. Ето тук. Където двете се пресичат. И всъщност, когато ние казваме или едното, или другото, имаме предвид, че ние трябва да опишем всичко. Минаваме по външния контур. Ето така. Описваме цялото. Но когато минем по външния контур, ако съберем А и Б, тази част, която общо за двете ще сме събрали два пъти. Веднъж тя ще участва като част от А, втори път ще участва като част от Б и именно за това, за да не се брои два пъти, тя трябва да се изключи. Само че сега трябва да споделя екран отново. Така, добре. Значи тя трябва да се изключи. Събираме вероятността на А плюс вероятността на Б, но тази част, която сме броили два пъти, трябва да изключим веднъж, за да няма такова повторно броене. Така че това е първото следствие, когато предефинираме хипотезата не спрямо едно събитие и неговото противоположно, а спрямо две събития. Второто следствие, когато А и Б са несъвместими. Това, че А и Б са несъвместими, означава, че те не могат да се случат едновременно, което означава просто, че тези две елипси нямат обща част. Не се пресичат и тогава вероятността да се случат едновременно става 0 и тогава формулата се опростява. При две несъвместими събития вероятността да се случи или едното или другото е равна на вероятността на едното плюс вероятността на другото. Сега, ако обобщим за повече от две несъвместими събития, тогава вероятността да се случи поне едно от тях, или едното, или другото, или третото, е равна на сумата от вероятностите. И последното следствие, т.е. в нашия случай предпоследно се явява, ако това не са събития, са хипотези, които образуват пълна група. Сега тук трябва да кажем какво е това пълна група. Най-напред и трябва да кажем, че на английски не се нарича пълна група, на английски се нарича Mutual Exclusive and Exhaustive, т.е. взаимно изключващи се и взаимно допълващи се, но това изразява смисъла на пълна група. Взаимно изключващи се означава, че хипотезите не се припокриват. Не може повече от една хипотеза да е вярна. Т.е. вярна е или едната, или другата, или третата, но не може да са верни няколко хипотези. Така че тук имаме взаимно изключващи се хипотези и също така взаимно допълващи се хипотези. Това пък означава, че всички хипотези взети заедно изчерпват абсолютно всички опции. Не остават бели полета. Така че взаимно изключването означава, че няма припокриване между хипотезите, а взаимното допълване означава, че изчерпваме всички опции. Когато става въпрос за статистически хипотези, те трябва да отговарят на тези условия. Да не се припокриват и да изчерпват всички възможности. И тогава вероятността да е вярна едната или другата една от тези хипотези е равна на сумата от вероятността на всички хипотези, но в случая специфичното е, че тази сума е равна на единица или 100%, защото ние сме изчерпали абсолютно всички опции. И сега това поредно четвърто следствие ни дава ключ към изчисляването на пълната вероятност. Ние казахме миналия път, че на английски е marginal probability, на български е пълна вероятност, а тя се нарича пълна вероятност именно защото говорим за хипотези, които образуват пълна група и съответно тя е следствие на това следствие, което тук
момента разгледахме като последно. Четвърто в последователността от следствия. И как става това? Ако ние вземем сумата на всички възможни числители на формулата, т.е. произведението от извадковото разпределение по априорната вероятност и сумираме за всички възможни хипотези, то най-напред по формулата за умножение на вероятностите тази сума ще бъде сума от вероятностите, данните и хипотезите едновременно да са верни, тъй като хипотезите образуват пълна група, съответно сумата от вероятности е вероятност от сума и тъй като те образуват пълна група, сумата от вероятностите на всички хипотези е единица, то в крайна сметка получаваме, че пълната вероятност, която стои в знаменателя на формулата на теоремата на Бейс, е сумата от всички възможни числители, което означава, че ние можем да стигнем до друг запис на теоремата на Бейс, при която в числителя произведението на извадковото разпределение априорната вероятност, а в знаменател е сумата на всички възможни числители. Така че виждате, че всъщност два са важните елементи. Извадковото разпределение и априорната вероятност. Това, което е в знаменател, е директно функция от тези два елемента. Сега, и тук все още обаче имаме проблем, защото все още не сме стигнали до това как приписваме тези априорни вероятности. Както казах, това, което Лаплас е направил, е, че каза, използваме принципа на неопределеността, т.е. приписваме равни априорни вероятности, но критиката срещу него е, че това е негов субективен избор. Защо пък равни, а не някакви други? И както казахме, Фишер просто се е отказал от тези априорни вероятности, с което, както виждате, отказвайки се от тях в числител и в знаменател, ние получаваме само правдоподобието. Тоест, остава само правдоподобието и в числител и знаменател, и оттам принципа на максималното правдоподобие на Фишер. Сега, не ви обърнах внимание, беше записано все пак на слайда, че тази теорема на Кокс е публикувана в 1946 година, 1946 година. 1948 година се публикува една статия, която е много важна. Тя е много важна в така наречената информационна теория от един човек, който е бил инженер, електроинженер, занимавал се с проблема с загуба на информация по телефонен кабел. 1948 година, когато телефонните кабели са били медни, не е имало както сега безжични телефони, имало пукане по жицата, пръщене и съответно загуба на информация. И неговата задача е била да измери тази загуба на информация. Сега ние го слагаме тук като някаква част от Бейсовската статистика, но въпросният човек той нямало нищо общо с Бейсовската статистика. И той си решава инженерен проблем и чак по-късно това, което той е открил, е привнесено в Бейсовската статистика от други хора. Но все пак неговия принос е важен, трябва да го споменем. Това е един изключително популярен учен. Той става популярен по-късно, едното с това, което открива, свързано с загубата на информация, и което стои в основата на информационната теория, и другото е, че той е съратник на Винер в разработването на кибернетиката и този човек се казва Клод Шенън. Клод Шенън, тук обаче за нас не е важно неговия принос към информационната теория, математическата теория за комуникацията е неговата статия от 1948 година. Шенън, занимавайки се с проблема как да измери загубата на информация по медния кабел, достига до една формула, която се оказва, че тази формула е известна 100 години преди него в друга научна област. Тази формула съвпада
с формулата на Гибс от термодинамиката, която в термодинамиката измерва ентропията. Сега, и тъй като ентропията е едно понятие, което е доста популярно в науката, тук ми се ще отново да ви попитам, вие за ентропия чували ли сте? И ако сте чували, какво сте чували за ентропия? Хайде първия въпрос. Ние сме били без екран до сега. Или сега изчезна екрана? Нищо изпука. Имаше ли споделен екран до сега? Че аз имам спомени, че го пуснах. Чувате ли ме? Не ме чувате.